Здравейте! Правната комисия в Народното събрание прие на първо четене предложенията на ГЕРБ за промени в изборния кодекс. Поправките включват половината депутати от Великото народно събрание да могат да се избират мажоритарно, а машинното гласуване да се осъществява във всички секции с над 300 избиратели. БСП, ДПС, Румен Радев и олигархията работят заедно. Това заяви премиерът Бойко Борисов по повод отказа на ДПС да подкрепи свикване на Велико народно събрание и нова конституция. По думите му обаче, ГЕРБ ще успее да съберат 120 подписа, необходими за започване на дебатите за нов основен закон. Гърция затваря сухопътните граници за трети страни до 15 септември. Чужди граждани ще могат да влизат в страната само през България след представяне на отрицателен PCR-тест. Тези още новини може да четете в сайта на Информо.